Какво бихте направили, ако в момент на радост всичко, което обичате, се срине на 1000 парчета? Този въпрос отекна в съзнанието на Лукас, докато караше камиона си по замръзналия път, всяка снежинка изглеждаше капка надежда. Това значително помага на канала да расте и да ви донесе повече съдържание като този. Коледа наближаваше и той мечтаеше да изненада съпругата си Хелена с златна огърлица, която беше запазила толкова много привързаност. След 2 месеца, пътувайки страната в търсене на работа, идеята да се върне у дома го изпълни с очакване. Но снегът не беше единственото нещо, което направи този ден студено. Лука беше обикновен човек, но неговите уязвимости го направиха специален. Той носеше на гърдите си интензивно желание да бъде добър съпруг, за да осигури на Хелена живота, който заслужаваше. Реалността на живота ви обаче беше белязана от трудности, упорит труд, разказите, които никога не изглеждаха да свършват, и постоянният страх да не са достатъчни. Докато шофира, сърцето му се изхвърля от безпокойство, не само заради подаръка, който той донесе, но и за очакването да преоткрие жената, която обичаше. Сиянието на огърлицата отразяваше повече от златото. Това беше символ на неговите споделени мечти, бъдеще, което си представяше да изгради заедно с Хелена. Пристигайки в града, Лукас почувства по-интензивен студ при паркиране на камиона. Той тръгна към апартамента си, наблюдавайки хората наоколо. Въпреки сивото небе и враждебният климат, лицата бяха осветени от усмивки, сякаш снегът криеше тайна на радостта. Въздухът на празника се носеше, но Лукас не разбираше защо се чувства толкова не на място. Докато отвори вратата, сърцето му потъна в отчаяние. Апартаментът беше празен и бележката, оставена на масата, му извика: „Съжалявам, не работих, намерих някой друг. С Богом!“ Болката беше като кинжал, дълбоко режеше душата му. Отчаян, Лукас си спомни ресторанта, в който работи Хелена. Знаеше, че трябва да отиде там, дори ако сърцето му вика да избяга от тази реалност. След пристигането му, той видя Хелена в елегантна червена кола до нейния шеф на Рикардо. Светът на Лукас се срина. Той знаеше слухове за Рикардо, човек, участващ в съмнителни ситуации, но в този момент нищо нямаше значение от предателството, което се разгърна пред очите му. Болката беше непосилна. Той почувства непознат в собствения си живот. След този опустошителен ден, Лукас се заби в цикъл на тъга и алкохолизъм. С всяка глътка, с всеки спомен, той потъва все повече и повече в болката си. Животът обаче имаше свои планове. Ген Августо, неговият възрастен съсед, се появи в неочакван момент, носейки думи на мъдрост, които, макар и първоначално скептични, започнаха да резонират в Лука. Сякаш в него беше запалила малка светлина, напомняне, че има нещо отвъд болката. В самотна нощ, докато шофира по пътя на Невада, Лукас намери млада, бременна жена. Помощта й да пристигне в болницата се превърна в повратна точка. По време на пътуването тя го нарече Данило, име, което го накара да потръпне. Защо се чувстваше свързан с това име? От този момент в живота на Лукас пое неочакван курс. Търсенето на отговори го доведе до дълбока и тъмна загадка, включваща предателства, убийства и минало, което никога не е знаел, че има. Лукас не просто се бореше да преодолее предателството на Хелена. Той беше на прага да установи, че самоличността му е свързана с тази на човек на име Данило. Какво означаваше това за него? С всяка стъпка Лукас се сблъсква с истини и разкрития, които оспорват разбирането му за света. Той не беше просто обикновен човек. Дестинацията му беше преплетена с минало, което можеше да промени всичко. Как би се справил с откритието, че животът му не е това, което изглежда? Тази нова реалност би го принудила да се изправи не само за призраците на миналото си, но и самата концепция за това кой всъщност е. Погледът на Лукас се изгуби в сувенира на паметта. Докато шофира по пътя, снегът падаше като наметало на самотата над душата му. Болката от предателството все още пулсираше в гърдите му,
и той се мъчеше да разбере какво се е случило с живота, който се беше построил заедно с Хелена. Разкритието, че бракът му е просто илюзия, го превърна в изключен мъж, скитайки между щастливи спомени и горчива реалност. Златната огърлица все още беше в джоба му, тежест, която сега символизира не само любов, но и предателство и загуба. Дните се превърнаха в повторение на тъгата и самотата. Той потъна в алкохол, търсейки бягство в болката, която го консумира. Но в разгара на този вихър, господин Августо, неговият възрастен съсед, се превърна в постоянно присъствие. Със своя мъдър и ведър начин той често се появяваше на вратата на Лука, носейки истории от минали времена и житейски уроци, които Лука отначало игнорира. Въпреки това, в момент на уязвимост, той започна да чува. «Знаеш ли, мой млад мъж, каза господин Августо, животът ни нанася тежки удари, но именно в паданията намираме сили да станем». Тези думи, първоначално празни, започнаха да резонират вътре в Лука като далечно ехо на надеждата. Същата седмица, студената нощ донесе със себе си неочаквано обаждане. Когато шофираше, той се натъкна на млада бременна жена край пътя. Тя беше в затруднение и нещо предизвика инстинкт за защита. Помагайки й да стигне до болницата, Лукас не само спаси живот, но и намери временна цел. По време на пътуването жената, когато се представи, го нарече Данило. Това произношение накара сърцето ви да спре за момент. Сякаш част от него беше събудена. Кой беше Данило? Защо това име беше толкова познато? Младата жена на име Ана беше в отчаяна ситуация, без семейство наблизо, което да я подкрепя. Тя сподели своята несигурност и страхове от майчинството. Докато разговаряха, странна връзка започна да се дипломира сред тях, приятелство се ражда насред болката. Това приятелство обаче не беше без предизвикателства. Лукас се бори с собствените си демони, докато се опитваше да бъде подкрепа за Ана, която носеше не само тежестта на бременността, но и сянката на злоупотреба с бащата на детето си. През седмиците Лукас започна да се отваря за възможността да възстанови живота си. Разговорите с Ана го принудиха да се изправи срещу собствените си слабости и страхове. Той си спомни обещанията, които беше дал на Хелена, и как тя се чувстваше неспособна да ги изпълни. Контрастът между надеждата, която Ана донесе, и болката, която той носи, се превърна в емоционално бойно поле. Лукас беше в повратна точка. Приятелството, което се формира, беше фар в тъмнината, но страхът да се нарани отново в охрана. Един ден, докато обикаляха града, Лукас забеляза Хелена на кафе, смеейки се, и разговаряше с Рикардо. Това, което някога беше напомняне за любовта, стана напомняне за предателство. Гледката на Хелена го удари като удар в стомаха и той почувства вълна от гняв и тъга. Ана, забелязвайки дискомфорта си, сложи ръка на ръката си. Не е нужно да го оставяте да ви определя. Вие сте по-силни, отколкото си мислите. Тези думи, макар и прости, докоснаха Лукас по начин, който той не очакваше. Той осъзна, че дори в разгара на целия този хаос има възможност да се издигне. Но в същото време вътрешната борба продължи. Как можеше да преодолее предателството и в същото време да си позволи отново да обича? Дилемата го консумира. Междувременно присъствието на Ана започна да издава подълбоки въпроси за живота й. Тя не беше просто приятел, това беше огледало, което отразяваше неговата несигурност и надежди. Тя беше привлечена от нея, но страхът от болка му попречи да се отвори напълно. Лукас беше на ръба на ново откритие, не само за живота, който искаше да води, но и за човека, който всъщност беше. Миналото, представено от Хелена, винаги изглеждаше да се простира, докато бъдещето, олицетворено в Ана, го предизвика да се бори за нещо по-значимо. С всеки изминал ден Лукас се чувстваше по-разделен. Борбата между оставянето на миналото и възприемането на несигурно бъдеще го тестваше на емоционално и морално ниво. Той не се занимаваше само с предателство.
Той беше изправен пред необходимостта да се възстанови насред фрагментирана идентичност. И междувременно приятелството с Ана процъфтява, но не и без собствените си трудности. Тя също се бори с демоните си и Лукас почувства натиска да бъде стълб в живота си, дори когато едва можеше да я подкрепи. Това, което Лукас не знаеше, е, че връзката, която се формира сред тях, не е само за приятелство. Това беше лечебен път, който двамата се нуждаеха. Но предизвикателствата тепърва започнаха и присъствието на скрити тайни започна да заплашва не само новото им приятелство, но и самата същност на живота, който се опитваше да възстанови. Докато Лукас започваше да намира нова цел в живота си чрез приятелство с Ана, възникна ново предизвикателство, заплашвайки дестабилизиране на всичко, което беше започнал да възстанови. Един ден, докато в една от пренаталните назначения с Ана, той намери баща й, здрав, плашещ мъж, който не само изясни презрението си към младата жена, но и я заплаши по фини начини. Лукас почувства настинка в гръбнака си, когато чу коментари от бащата на Ана, който намекна, че тя няма право да взема решения за собствения си живот, което предполага, че той може да я върне у дома, независимо дали тя я иска или не. Тази среща избухна в емоционален вихър в сърцето на Лукас. Образът на човека, който предаде увереността му, се смеси с тази на насилствения баща на Ана. Той не можеше да й позволи да се върне в тази токсична среда, но тя също знаеше, че той сам се бори с собствените си сенки. Дилемата се засили. Как може да бъде героят, от който се нуждае, ако тя все още се чувства толкова слаба и загубена? От този ден приятелството им беше изпитано. Ана започна да се колебае да сподели страховете си с Лукас, опасявайки се, че ще бъде затрупан от проблемите си. Това разстояние започна да създава празнота между двамата, а Лукас от своя страна усещаше натиска да бъде силен през цялото време. Той започна да пие отново, във времена на самота, търсейки в алкохол временна утеха за объркването, което доминираше в ума му. Междувременно Г.Н. Августо, който винаги имаше окуражаваща дума, започна да забелязва промяната в поведението на Лукас. Един ден той се приближи и каза: „Понякога истинската смелост е да позволим на другите да виждат нашите слабости.“ Тези думи отзвучиха в съзнанието на Лука, но той се почувства неспособен да се отвори. Вътрешната борба между показването на себе си уязвима и запазването на фасадата на силата започна да мин. Ситуацията се влоши, когато Ана реши, че трябва да се изправи пред баща си. С подкрепата на Лукас, тя се подготви да се изправи срещу него. Въпреки това, когато се прибра вкъщи, разговорът бързо се превърна в разгорещена дискусия. Лука, който беше обещал да бъде до нея, се почувства безсилен навън, неспособен да се намеси. Той искаше да бъде защитник, но страхът парализира действията му. Когато Ана напусна къщата, очите й бяха пълни със сълзи, но имаше и решение, че Лукас не е разпознал преди. Той разбра, че тя се укрепва, но също така му остави смесица от възхищение и несигурност. В крайна сметка, той все още се мъчеше да се срещне. В следващите дни вината и безпокойството станаха константа в живота на Лука. Той отново се изгуби, без да знае как да подкрепя Ана, докато се изправи пред собствените си демони. Приятелството им, което изглеждаше сигурно убежище, започна да се фрагментира под тежестта на неплатените очаквания и несигурност. Лукас се зачуди дали наистина е достоен за любовта и приятелството, което Ана й предложи. И в разгара на тази емоционална буря той се озова на ръба на срива. Ана, от своя страна, беше решена да не позволява на страха да доминира над нея. Тя започна да посещава групи за подкрепа на самотни майки, където се срещна с други жени, които се сблъскват с подобни ситуации. Тази нова мрежа за поддръжка й помогна да види, че не е сама. Дистанцирането на Лука обаче я притесни. Връзката, която те споделиха, избледняваше и Ана искаше той да знае, че въпреки двубоите си, тя все още го имаше.
Но как бихте могли да съобщите това на някой, който изглеждаше толкова изгубен от собствената си болка? Напрежението се увеличи още повече, когато Лукас получи неочаквано съобщение от Хелена. Тя искаше да говори. Сърцето му изстреля. Какво искаше тя? Той беше в толкова уязвим момент и идеята да се сблъска с миналото тероризира. В същото време той почувства, че има нужда от затваряне, но това не означаваше, че е готов да се изправи срещу жената, която е разбила сърцето. Дилемата го порази и единственият отговор, който можеше да си даде, беше да избяга. Същата нощ, докато вървеше безцелно, Лукас осъзна, че тежестта на златната огърлица в джоба му изглежда по-тежко от всякога. Това беше символ на предателството, който го последва, но и от любовта, която един ден изпитвах към Хелена. Той се озова в задънена улица, без да знае дали трябва да се изправи срещу миналото си или да се съсредоточи върху страната на Ана. Сега той се превърна в жизнено важна част от пътуването си на самооткриване и изцеление. Тази нощ, докато Лукас мина безцелно по пустите улици, се случи неочаквано събитие. Преминавайки малък парк, той чул високи гласове и смутна група млади хора. Любопитно, той реши да се приближи, но това, което видя, оставено в шок. Едно от видимо променените момчета беше нападение над момиче, докато останалите просто гледаха без намеса. Сърцето на Лукас стреля, сякаш времето беше спряло. Той си спомни безпомощността, която изпитваше до къщата на Ана, когато тя се изправи срещу баща си. Сега същото чувство на парализа го овладяваше, но имаше нещо различно. Искра на решителност започна да свети вътре в него. В импулс, който не можеше да разбере, Лукас извика и искаше да спрат. Групата се обърна, изненадано от присъствието на непознат, който успори ситуацията. Агресорът се обърна към Лукас с поглед на презрение и напрежението във въздуха се увеличи. Лукас почувства как страхът превзема тялото му, но в същото време вътрешна сила го задвижваше. Той си спомни думите на господина Вгуо за смелостта и уязвимостта. Това, което сега беше заложено, беше не само неговата собствена битка, но и нечий друг живот. Когато се приближи, той разбра, че нападнатата млада жена се уплаши, но в очите й имаше и блясък на надежда. Сцената се разгърна в бавно движение. Думите на Лукас сякаш отекват в пространството между тях. Той успори агресора, заявявайки, че действията му са неприемливи. За негова изненада, смелостта, която той изложи, започна да заразява другите млади хора, които някога просто гледаха. Един по един те започнаха да стават, подкрепяйки Лукас, създавайки верига за поддръжка, която се изненада. Моментът се превърна в нещо по-голямо, отколкото можеше да си представи. Младата жена, все още огромна, започна да става, подкрепена от новата мрежа от съюзници, която се формира около нея. Агресорът, осъзнавайки, че е загубил предимството, се оттегли, отдалечава се от групата и оставя след себе си мястото на насилие. Адреналинът все още пулсира във вените си. Лукас се обърна към момичето, което сега беше заобиколено от приятели. Той почувства вълна на облегчение и в същото време нова яснота. Той осъзна, че животът е взето от решения и всеки избор може да бъде възможност за промяна на хода на нещата. Той беше намерил нова сила в него, сила, която му позволяваше не само да се бори за себе си, но и за онези, които не можеха да се бият сами. След като се върна у дома, Лукас не можеше да спре да мисли за младата жена и смелостта, която беше показала. Той осъзна, че подобно на Ана, тя също се нуждае от подкрепа и че той може да бъде част от тази промяна. Трансформацията, която той изпита през тази нощ, не беше само за изправяне пред миналото, а в обхващането на бъдеще, в което той може да бъде агент на промяната в живота на други хора. На следващия ден теглото на златното кулие в джоба му изглеждаше по-леко. Той реши, че трябва да говори с Ана, да сподели това, което е живял и как това го е променило. Беше време да отвори сърцето и да й позволи да види слабостите си. Той искаше тя да знае, че точно когато тя се бори да се освободи от миналото,
Той беше готов да се изправи срещу собствените си демони. Тази нова решителност не само го накара да се свърже отново с Ана, но и го мотивира да потърси професионална помощ, за да се справи с вътрешните си проблеми. Той разбра, че истинската сила не е да крие слабостите си, а да ги разпознае и използва тази уязвимост като мост за растеж. Критичният момент, който беше изпитал не само хода на живота си, но и го подготви да стане по-силен и по-подкрепящ партньор за Ана. И така, с обновено сърце и отворен ум, Лука беше готов да пренапише историята си не като изгубен човек, а като някой, който е намерил целта си в борбата за справедливост и истинското приятелство. Сутринта, след инцидента в парка, Лукас се събуди с вихър от емоции. Смелостта, която беше възбудила в душата си, все още пулсираше като ехо в съзнанието му. Той обаче знаеше, че това, което е направил предната вечер, е само началото. Истинското изпитание на неговата решителност трябваше да дойде. Трябваше да се срещне с Ана и да се отвори с нея, но идеята да преживее собствените си слабости го ужаси. Би ли било възможно това, което той чувстваше, да може наистина да промени живота й? Теглото на златната огърлица в джоба му изглеждаше постоянно напомняне, че трябва да бъде силен, не само за него, но и за нея. След пристигането си в училище околната среда изглеждаше натоварена. Слуховете за случилото се в парка се разпространиха и докато някои го гледаха, други го възхищаваха, други го виждаха като носен. Лукас пое дълбоко въздух, усещайки увеличаването на натиска. Накрая намери Ана по време на почивката, седнал сам във ъгъл на двора. Очите му се срещнаха и той видя смесица от тъга и надежда в очите й. Това беше моментът, в който той очакваше, но съмнението го парализира за момент. Той се приближи, сърцето му се ускори и започна да говори. Думите му излязоха, но той се бори да сподели не само това, което е живял, но и как го е преобразил. Той говори за силата, която изпитваше, когато се изправи пред агресора, и как го вдъхнови да потърси помощ, за да се справи с собствените си вътрешни борби. Ана го слушаше внимателно и уязвимостта, която той изложи, сякаш резонира с нейното. Когато Лука спомена подкрепата, която получи нападната млада жена, Ана взе смелост да говори за собствените си преживявания. Тя разкри как се чувства заседнала в цикъл на страх и несигурност заради баща си. Думите й бяха заредени с болка, но и от решителност, която Лукас никога не е осъзнавал. В този момент Лукас разбра, че истинското приятелство е изградено върху способността да се подкрепяме, да се изправят срещу демоните заедно. Времето обаче се промени драстично, когато група момчета, включително агресора на предната вечер, се появи около него. Те се смееха, подиграваха се на Лука и Ана, опитвайки се да обърнат атмосферата на солидарност, която се беше образувала. Агресорът с цинична усмивка се приближи, спомняйки си Лукас, че въпреки моментното си храброст, той не беше нищо повече от обикновено момче. Напрежението нарасна и Лукас почувства как смелостта му се колебае. Споменът за импотентността, която се чувстваше в детството, започна да се появи отново и той почти се поддаде на страх. Но в миг на яснота Лука си спомни какво е научил. Истинската сила не е липсата на страх, а способността да действа въпреки това. Той погледна в очите на Ана, който го насърчаваше да не се отказва. С дълбока въздишка той се изправи, изправен пред извършителя с обновеното убеждение, което беше намерил в него. Той успори момчето да спре агресията и насилието не само срещу него, но и срещу всеки, който е заплашен. В този момент сред студентите около тях се образува вълна от подкрепа. Онези, които някога бяха просто зрители, се присъединиха към бариера на солидарност около Лукас и Ана. Напрежението се носеше във въздуха и атмосферата беше натоварена с очакване. Лукас смяташе, че всичко е заложено. Неговото достоинство, бъдещето му и сигурността на Ана.
Агресорът, сега изолиран и без подкрепа, се оттегли. Смелостта на Лукас се разпространи и увереността на Ана започна да блести. Сцената завърши с колективен вик на подкрепа и съпротива, превръщайки училището в пространство на овластяване и солидарност. Лукас осъзна, че истинската борба е за бъдеще, в което никой не трябва да премине през това, с което се е изправила Ана. Когато групата се разпръсна, Лукас и Ана се спогледаха и връзката между тях беше по-силна от всякога. Той се беше изправил пред най-голямото си предизвикателство, не само с борба с агресор, но и преодолява собствените си несигурности. Усещането за облегчение и победа ги включваше и двамата знаеха, че са готови да се изправят пред това, което дойде заедно. Теглото на златното колие сега символизира не само борбата, но и трансформацията, която двамата са живели, не само като индивиди, но и като съюзници и приятели. След събитията, които се развиха в двора на училището, животът на Лукас и Ана се промени значително. Смелостта, която Лукас беше показал пред извършителя, не само втвърди позицията си сред колегите си, но и катализира движението за овластяване в училището. Други студенти, вдъхновени от съпротивата на Лукас и Ана, започнаха да се отварят на собствения си опит за тормоз и злоупотреба, създавайки пространство, където уязвимостта беше приветствана и солидарността процъфтява. Ана от своя страна намери ново усещане за сила. Подкрепата, която той получи от Лука и от неговите колеги, и помогна да се изправи срещу страховете си от дома. С насърчението и засилването на Лукас, тя реши да потърси професионална помощ, за да се справи с сложната ситуация, която живееше с баща си. Това решение не беше лесно, но тя знаеше, че трябва да наруши цикъла на мълчанието и страха, които я затвориха. Лукас размисли за пътуването си през следващите седмици. Опитът да се сблъска с извършителя и подкрепи Ана го накара да разбере, че истинската смелост е била не само във времена на храброст, но и в способността да бъде уязвим и да търси помощ, когато е необходимо. Той разбра, че личните му борби, макар и предизвикателни, са основна част от това кой е и че споделянето на тези преживявания може не само да му помогне, но и да вдъхнови другите. Влиянието на конфронтацията върху двора обаче не само се ограничава до Лукас и Ана. В класните стаи започнаха да се появяват малки разговори за уважение и съпричастност, а учителите, осъзнавайки промяната на климата, решиха да прилагат програми за осъзнаване на тормоза и емоционална подкрепа. Групата момчета, които се преместиха от Лука и Ана, преживяха социален острацизъм. Онези, които преди това се страхуваха, започнаха да губят силата си, а динамиката на училището се промени бавно, но значително. Страхът, който преди това проникна в коридорите, беше заменен от обновено чувство за общност и принадлежност. Лукас видя в колегите си ново желание да се защити и да се защити, пряко отражение на смелостта, която той и Ана показаха. Размишлявайки върху всичко това, Лукас осъзна, че борбата, с която се е сражавал, не е само за него или Ана. Той почувства, че когато се отвори към Ана, той се освобождаваше от тежест, който го следваше отдавна. Златната огърлица, която носеше, вече не беше тежест, а символ на приятелство и взаимна подкрепа, който сега беше част от живота му. С течение на времето приятелството между Лукас и Ана се задълбочи. Те станаха неразделни, споделяйки смях, мечти и планове за бъдещето. Подкрепата, която намериха един в друг, беше основна и за двамата да се виждат като агенти на промяната, не само в живота си, но и в живота на всички около тях. Заедно те станаха защитници на съпричастност и солидарност, организирайки кампании за осведоменост и събития, които насърчават включването и многообразието. Въздействието на действията му се отразяваше отвъд училищните стени.
Други млади хора започнаха да възпроизвеждат идеята за взаимна подкрепа в своите общности, създавайки движение, което, макар и малко, има огромен потенциал да генерира значителни промени. Лука и Ана откриха, че техните гласове, когато се обединяват, могат да бъдат мощна сила срещу несправедливостта и потисничеството. В крайна сметка пътуването на Лукас и Ана се превърна в история за преодоляване и трансформация. Те не само се сблъскаха с личните си демони, но и помогнаха за създаването на пространство, където всички бяха оценени и уважавани. Лукас осъзна, че чрез своите борби той е намерил не само смелост, но и цел. Опитът ги научи, че истинската сила се крие в единството и способността да се подкрепят взаимно. Те са научили, че дори в по-тъмните моменти е възможно да се намери светлина и надежда. И така, златната огърлица, която Лукас носеше, се превърна в символ на приятелството, смелостта и обещанието за по-добро бъдеще, с което те бяха готови да се изправят заедно. Дълбоко в себе си Лука и Ана разбраха, че борбата за справедливост и овластяване никога не свършва, а пътуването, което те избраха да отидат, пълно с приятелство и солидарност, ги подготви за всяко предизвикателство, което бъдещето запази за тях. Семената, които засадиха в тяхното училище, започнаха да процъфтяват и те бяха готови да продължат да сеят промяна, където и да са. В крайна сметка истинската трансформация започва във всеки от нас и когато намерим смелостта да действаме, можем да вдъхновим другите да направят същото.